Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars, където ще изтейлим победителят от раздаването за новият Brawl Pass, така че останете до края на видеото, защото сезонът все още не е свършил. Така че по някое време в видеото ще изтеглим и победителят. А ние автоматично пускаме и ново раздаване за следващият Brawl Pass, така че ако искате да се запишете за него, харесайте това видео, задължително се абонирайте и задължително трябва да имате един коментар. А сега нека довършим този сезон и да видим кой ще си спечели безплатен Brawl Pass. Преди това да съберем някакви неща, какво имаме в шопа. 50 лева! Тия нормални ли са? А тук между другото имаме някакви безплатни спречета и други работи. Оле-ле, знаете ли какво се сетих? Аз забравих да влизам тук. Мале дано е някакъв готин скин. Не, стига бе! Гадния рак! И дори е по-скъп! Това е скандално! Това просто е скандално. Даде ми около 5-6 пъти подред този рак. Няма да коментирам. Евента свършва след 14 часа, пък ресета ми е след ден и 14. Нека си вземем паричките от модовете и след това ще го купим, като дори ще трябва да доплатя с джемове. Това просто е скандално. Обаче, все пак е тематика SpongeBob. Няма как да пропусна. Оле, майко. Като не са ме напляскали колко малко демич имам. Вие... За какво се помислихте, бе? Целият отбор ви яма, ало? Вай. Какво ги направих? Добре, пускам братчетата ми. Отивайте да изядете някой. О! Добре. Много хубаво му влязоха на тоя. Би, ела тук. Изчезна. Оле, нашия остана на 16 хелт. Внимавай, братчето ми. Внимавай, че ще те напълнят с овес. Още един се гътна. Ай, то, какво си мисли, че прави, бе? GG. Първа игра, първа победа. Разбира се, че... Всъщност, нямам най-много демич, но най-много убийства. Отваряме. Нищо. Сменяме на джелифишинг. Ох, уви, ще ги изкарам до 10 000, обаче за тия 1000 кеш ще ми изядат джемовете, сигурен съм. Много ме яд, че не успях да влизам предните дни. Тотално изключвах всеки ден, а си го повтарях по 100 пъти. Трябва да вляза. Ех бе, оставете ме на мира. Нагли създания. Ела тука, да те измета. Маре, много малко хелт. Ох. Ела тука. Така, дай това. Пускам братчетата. А така. Едно остана живо. Бум. Айде, изпарявай се. Още братчета. Опалянка, добре. Свалиха му хелт. Аз съм с макс такове. И сега ще ги изпонакажа. А така, бий ме. То това е в мой плюс. Оле, това не е в мой плюс обаче. Не искам да умирам. Искам да спечелим играта без да съм умирал и с най-много демидж да съм. А така. Така, долу. Долу. Ей, то не успях да го плясна. Еми, GG, спечелихме. Айде. Да видим какъв е резултатът. Най-много демидж, 4 убийства, 0 смърт. Let's go. Колко? Мале. 95 джема. Ще заболи.
За мое щастие мога да взема още малко. Може би още 100. Ей, пак някакъв мап, който е хубав за Дайнамайк и за такива герои. О, не. Разкарай се от тука. Перфектно начало бих казал. Как ми го щупи и даже не ми го взе. Давай, пляскай. Имам бургери около мене, които предполагам са шилд. Тук има един сладур. А така. Ела тука, братчето. Долу. Ута ще си го пазя за момента. Оп. А така, идеално. Тука са самоубили. Е, това са. Биби Тома е единствения човек, който... А така. Той обаче не знае моята супер сила. И на това да съм могъщ контейнер. Изяжте го! Изяжте го! В атака! Мале, те ще го убият. Те го убиха! Без да си мръдна пръста, миличкия. Ако се беше обърнал и ги беше ударил поне един път, можеше да оцелее. След тази миша атака. Оле, колко много мисия имам тука. Добре. Еми, това е. А, не е всъщност това. Hot Zone. И вече взимаме господин Рак. За жалост няма да има звездата. Ама за 8 минути доста добра работа свърших. Този епизод отново се очертава дълъг. А дали ще разберете кой е победителят? Да видим колко от вас ще останат до края да гледат. Здравейте, мамини сладки, не си оцели хулта. Обаче той ще оцели вас. Алат? Те са припаднали. Оп, припадай ти, братчето. Отивай натам. О! Къде се чарджваш, бе, лут? О, не, май умрях. Да. На съвсем мъничко остана. Ама ние сме готови от тази страна. Аз лявата част я защитавах сам. А те дори не са тръгнали тук. Уха. Супер танк е моя герой. Много ми харесва. Просто е машина за убиване. Гай сега. Бум. IGG. Така. Разбира се. Това сами ми скирих лявата страна. Епик и кинти. Еми, това е. Официално нямам повече кешовица откъде да взема и 85 джема ще трябва да похарча. Но взимаме скинчето на господин Рак. Слагаме го. Не трябваше ли дим? Нещо легендарно тук. Хайде бе. Всяко ми се падне и... О, митик! Гаджет за пам. Герой, който не играе от 1000 години. Искам герой, какъв е шанса да ми даде герой от тука? Ох. Поне джемовете да си заслужават. Няма. Аз колко страстно натискам, поне ще имаме и Hyper Charge. То е за Дарио. Добре. Еми, той беше. От... SpongeBob работите. За жалост не успяхме да вземем самият SpongeBob, тъй като отборът ни не е пълен. Ако се чудите как може да сте в него, трябва да сте член. И има 7 свободни места. Също така доста не бяха цъкали, не бяха събрали много кешовица. И може да го вземем, ама за жалост явно не е този път. Давайте да съберем каквото ни е останало от Battle Pass-а. Валянка... Този скин, който е за Мортис. Ого! Какво стана, бе? Изведнъж нещо стана, черен екран. Нямам представа защо. Епик. И сега остана да довърша Бро Паса. Така че прайме и така.
И така, готови сме. Имаме да отворим един стар дроп, който е от игрите. И официално сме макс на нашия Brawl Pass. Така, ясно. Имаме тези скинове все още. Опалянка. Точките за Санди, които съвсем малко не ми достигат, за да го взема. И взимаме, разбира се, този скин, слагаме го. Legendary Star Drop. Ех, гаджет за Роса. Малко аутдейтнато, ама живи и здрави. А сега да видим и кой е победителят от раздаването. Така, понеже епизодите са два, трябва да изтеглим по един човек и от двата. И нека видим кой ще бъде единият победител. След това вторият. И добре. Това е единият. След което тегля втори и един от тях ще си спечели Brawl Pass-а. Нека видим. През това време слагаме рандъм number генератора. 1 и 2. Едно е Нино Венелинови 2455. А вторият е Костадинка Куртева 7837. Така. Кой от тях обаче ще спечели Brawl Pass-а, ще разберем се. 3, 2, 1. Бум! Господин Нино Велинови. Или просто Нино. Така. Братле, очаквам твой коментар под това видео с връзка към теб. Било то Instagram, било то Discord. Просто някаква връзка към теб. А вие не забравяйте, че може да се запишете за раздаването на следващия Brawl Pass още сега, като харесате, коментирате и се абонирате за канала ми. А сега да се връщаме в играта. Тъй, мале, аз скоро ще стана 15 000 купички. Има нов сезон, да, мани, не думай. Нови безплатни неща в шопа. Ууу. Тези спречета да си ги взема. Втори път надали ще имам възможност. И 500 power points. Супер. Взимаме и този. Често казано ме кефят. Мале, аз съм ги хванал. Точно преди финалното. Добре, че влязох днес. Най-вероятно имаме и други. О, два мега бокса. Какво ще получа от тях? Нов герой. Ще имаме ли? Хайде, светни бе. Охо, светна, светна! Това е скин или герой? Герой! Така! Марксмен! Анджело! Супер! Време беше! И от вторият мегабокс ще имаме ли нещо готино? Мех! Но доволен съм, получихме един герой. И имаме още съвсем малко безплатни неща от дейлитата. Е, тук даже и с Brawl Pass трябва да имаме, за да го вземем. Добре, да видим какъв е този Brawl Pass сега. Директно отиваме на края, защото по време на самия Brawl Pass няма кой знае колко интересни неща. Сърч! Охо! Знаете, Сърч е един от любимите ми герои. Така че с удоволствие вземам този Brawl Pass. Мале, 3 часа по-късно, най-после! Бум. Айде! Идваме насам. И започваме да го отваряме лека по лека. Чакай, бе, чакай, бе. Тука изтърва. Имаме стар дроп. От който няма да имаме нищо яко. Оп, отключихме Санди обаче. Легендари геройчето. Айде! Мачкаме! Сега ще трябва да... Всъщност директно ми дава тара да взимам. Окей. Не ми даде да избирам. Аз съм съгласен. Тара също е много силен герой. Мале, колко кеш натрупах. Аз между другото си макснах аж. И вече 11-то или там, което беше 12-то макс нивото. 11-то май беше. Давайте да наваксваме с джемовете, че покрай Спонч Боба ги изхарчихме стабилно тия джемове.
Е, стига да е гаджет за STU, герой, който не цъкам. Защото не знам, не е моя, не ме кефи толкова. Така, още точки. Кога пак ще се падне митик? Айде легендари, ако обичаш. Един път. Няма да има. Твърде много ми се усмихна късмета днес, смятам аз. И почти сме готови. Мех. Това ще бъде. Но до края на Brawl Pass-а, като че ли ще отключим и Тара. А това пък какво е? Аха! Да си избираме едно геройче. Добре, епи геройче. Иначе наистина, Аш е макснат. Като не съм му взел обаче Star Power, Gear и Gadget. Щото не знам кое от двете е по-добро. Трябва да чекна в нета. Аз имам 17 000, майко. О, имаме прасе. Като ми трябват хора за него. Еми, хората, които са членове, може да заповядат. Има 7 свободни места. А сега да ги напердаши малко. Ууу, още един Аш. Това нов герой ли е? Скин ли е? Нямам представа. Все още вкарва малко демидж. Добре, идвам за тези двете кутийки. Вече имаме една жертва. Опалянка. Точно. Въй, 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 какво става тук горе, ама... Искам да взема и това. Сега като измета и тези кутийки. Ле-ле. Не бе, гадни аутоатаки, бе. Ами мене май няма кой да ме убие вече. Съм просто брутален танк. Отиваме да ядем и хората. Мистер Пи. Господин. С... Оле-ле. Той се нацепи. А! Това е лошо. Добре, умря от зоната. Можеше да ме изиграе много лоша шега. Беше се напомпил. Здравей, Сърч. Ох. Ах. Гад мръсна. Добре. Изсъхна. Пускаме малките буби. Намерете го. Изяжте го. Уби го. Не успя. На 420 остана. Бум. Замина. 7000 демидж. Майко. После ми кажете, че този герой не е струшен. Опалянка. Само че... Аз искам да пробвам Санди. Нека я вдигнем. Ето така. До колко я вдигнах? А, до 9. Окей. Вече става и за ранкет. Да видим какво прави той. Или тя. Да видим какво прави този герой. Че не си го спомням от битките. Аха! Добре, много бързо си припомних. Палянка. Ауч. Добре, идвам за тези долните. Давай. Тези сега трябва доста бързо да ги изчистя. Мале, те хората умряха, бе. Този герой ще бъде хубав за джем граб и подобни игри. Мале, миличкия, мале! От какво щях да умра аз? Понеже гледах към тях и не видях какво ми вкара толкова демидж. О, Нита, аутдейтнат. Здравей. Тя заспа. Обаче мечката не е заспала все още. Ута, не знам какво прави. Такъв доста голям кръг пуска. Сега ще разберем. Да намерим къде се крие другият сладур, който най-вероятно няма почти никакви пауъръпи, тъй като не съм го виждал. Ето го, с 4 е. Аха! Онзи с хуба бубата. Братле! Бам! Аха! Ставах невидим тук. Да. Здравей! Изненада! Да, определено той е за по-масови битки. За солотата също е доста силен, но ще бъде много по-полезен за останалите.
взимам още 300. Анджело знаем, че е снайпер. Анджело... Само заради това, че е марксмен, ще си го вдигна и него. Пък и имам пари, трябва да ги харча. Да го видим той как ще бъде на соло битките. Така. Би трябвало да има по-малко хелт, но повече атака. Сега ще разберем. Оу. Тук имаше нещо особено при него, ама какво беше? Ха. Трябва да разбера. Ауч! Боли бе! Боли бе! Мале, май ще умра първата битка. А! Край, мъртъв съм. Да. Срамота. Добре, има много, много голям рейндж. Е, ама защо бе? Изстреля доста бързо. Ох. Стига бе, стига бе. Мале. Абе, нещо много хилава работа ми се струва. А, ето какво беше бе. Трябваше да му опъвам това. Да. Разбирам. Знаех си, че си има някаква цака тоя герой. Най-вероятно и тая игра няма спечелим, обаче. Трябва да убием тоя господин. А какво прави? Тия са се тимнали като че ли? Оле-ле. А, не. Гадея, му бих един, ама... Стой! Малко пауъръп и хил ми трябват. Мали... Той има зъл клонинг. Бой по другия, бе! Бой по другия! Не! Е, няма какво да направя, брат. Нищо, нищо, учим се все още с героя. Третата игра печелим вече. Аз такъв си спамя, викам, бе, той какво му стана? Ей, сега вече ще ги разкъсам. Има още един снайпер. Ела, тука сладур. Ох. Мале. Мале, това вече е нещо друго. Само чалто атаката. Нещо не видях на къде се им, и затова директно в кутийката се забих. Така. Аз да заредя патрон. Опалянка. О-о-о-о. Добре, добре, добре. Бие си супер много демидж. Харесва ми героя. Определено супер много ми харесва. Барли, ще умреш? Мале, аз пък не те оцелих. Аре бе. Изсъхваш. Шоудаун. Моля. Деле, ти ли бе, Тинки Уинки. Разкарай се. Умираш. Да, сега са и по-слабички, знам. Но героят е силен. И смятам, че е труден за игра. Но нека го развивам друг път. Сега просто исках да го видя какъв е. Нека се пуснем в някоя по-трудна битка. Защото на толкова малко купи... Няма да ми се паднат трудни опоненти. Както казах, аз харесвам Сърч. 5 бона. Даваме ги. Така или иначе скинчето от този бро пас е за него. Директно нека се пусне малко на ранки тигри. Ще бутаме до голд този сезон. Само да не ми го вземат. Въпреки че тук смятам, че Дайна... Въпреки че тук смятам, че Dynamite ще бъде по-добър на този мод. Най-малкото, защото може да им разкара отпред това, но ние имаме франк, добре. Спукана им е работата на тия хора. Не знам дали го знаят това нещо. Здравей, господин Балонаджия. Изсъхна много бързо. Ох, ох. Имам шилд, няма да бързам да го хабя. Мъртви, мъртви. Леве лъпвам. Вкарай гол, бе. Аре, бе, Роналдо. Мале, братлето си прави бавки с тях. Братлето си прави е бавки с тях. Какво да кажа? Мале, убиха ме. Балонаджията.
Тъй ще стане. Печелим я тая игра. Просто е въпрос на време. Ей, не го оцелих този път. Мъртъв. Топката къде е? Нека я взема. И отивам да вкараме един гол. За да... не се занимаваме. А! Да, добре, че го вкарах. Добре, че го вкарах този гол. О, шилдвам. Ей, шилда не ме спаси. Тролим и накрая ще я загубим тая игра заради трол. Дайте да се максна. Да знам, че ще ги убивам лесно и бързо. Оп, оп. Аре, зареди бе. Добре. Макс. Няма да има гол обаче. Малко хайпер чардж. Ама... Аз ви казвам заради това, че... заради това, че не вкарахме в началото, ще загубим. И публиката не е доволна. Ох, той е как му влязох. Хора, карат ли ни втори, губим автоматично. Майко! Добре, бързам. Мръдни се! Вкарвай! Добре, добре, успокоих се. Успокоих се. Само че защо това ми се рестартира всеки път, бе. Той я полудя, ама той се сети. Овертайм. Ей, сега вече трябва да бъдем изключително внимателни. Добре. Вкара пича. Не оплескахме работата. Но този матч продължи ненужно дълго. И този герой е бил леко безполезен. Пет пъти е умрял миличкия. Охо! Добре, добре, правим 5 победи. И вдигаме ранкове. И отключваме неща от Brawl Pass-а. Gem Grab. Този взе Dynamite. Аз казах, че... Санди ще бъде добър тук. И EMZ по принцип ще бъде доста добър. На него имам повече неща, но... Айде, айде. Нека вземем някой по-слабичък герой. А той не го беше избрал, а просто... беше питал дали да го взима. Тей. Бул. За какво ни е? Бул не знам, ама... ауч. Трябва ми някаква защита. Доста бързо ме тупат. Оп, оп, оп. Айде. Тука са слонати. Не ме виждат. А, и ме оцели без диска. Видяме в последната милисекунда. Определено му трябва малко повече сила на този герой. Бул, направо го изяде в храста. Оп, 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 оп. По-скоро шилд, силата си я има. Мале, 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 мале. Нека не ни виждат. То не знам с отборниците ми и те стават май невидими. Това е много полезно, ако и те са невидими. Та. Здравей, Сладур. Беше изнесен. Давайте назад, давайте назад. Не ми тролете тука. Опаля. Мале! Пича изчезна. Буря. Изчезни. GG. Easy peasy, lemon squeezy. Да, да, вкарва си демидж, вкарва си демидж. Ама определено трябва да го кача още малко нагоре. Я да се върнем. Те между другото с този ранкет... малко... дали да ме хилва... или да бие демидж. По-скоро да хилва. Оу. Ям пари! Въй обеднях! Та казвах, че с този ранкет... до
някаква степен обезмислят купичките, ама какво да взема, айде сърч. Спокойно. Оле, имат тик. И този, който не помня. Кой герой е заради скина. Но нищо. Аз съм танкъв, имам и шилд. Мале, те се самоубиха. Ха-ха, какво направиха, бе? Майко мила. Опаля. Разпервам криле. Буба лази. Аз тука... сигурно нищо не съм направил. А, имаме по 14 000 дебит всички. Добре. Това ми хареса. А, едно още две победи. Хейст. Окей. За тук смятам, че Dynamite ми е най-добрия избор. 80 000 демидж. Охо, има и друг Dynamite, само че мое е по-готин. Потеглите, приятели и неприятели. Охо, този го стъннах. Това не видях, че остава на земята. Нищо, нищо. Нашия ще се погрижи. Той директно го оцелих без да искам. Ямут. Той пък. Не! Без да исках хутнах. Изпуснах си копчето. Та му се не види, бе. Не, не успях да го стънна. Добре. Тези ще са конкуренти. Прескочи. Аз искам да лутна. Само искам да лутна. Нищо повече. Доста демидж. Вече сме му свалили. Ей, не успях да го стънна. Той па има и хайпер чардж. Потен, потен. Аре, лаве, сладур. Изчезна. Ах, ама имат някакви прескачания, които им помагат супер много. Изчезни, изчезни, изчезни. Веднага изчезни. Та игра загубихме. А, спечелихме я. Добре. Аз тъкмо се бях отчаял. Бил съм по-полезен от техния Dynamic, въпреки че малко се поизложих. И последна победа, за да минем тези трите. Нокаут. Оу. Взеха Dynamic-а. Искам... Айде, с Нани ще пробвам. Мортис, този и... Забравих името. Мале, то толкова много герои вече има в тази игра, че... Трябва доста време да прекарвам, за да... Виждам какво се случва в нея. О! Той е ни закла! Изкочи изведнъж. Dynamic! Срещу трима! Дали ще ги клъчне? Не. Братлето, просто... С лопатата... Всичките ни такова. Добре, няма да бързам. Сега нямат много, обаче... Тук май имаше някой. Да, ето го. Така, този го взривих. А, нещо ме дърпа. Какво става, бе? Нещо ме привличаше натам. Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе, лудите. А, така. О, ямут, ямут. Това е много добре, че ямут. Искам да разбера къде има човек. Ей! Не успях да ги убия, обаче. Братчето ми, внимавай. Внимавай, че тия има тултове. А, той си го уейсна. Добре. Той е полуде. Не! Така! Не!
Бика убих! Той има лут обаче. Хайде бе! Клъчнах ги! Let's go! Майко! Добре, тук им изкерих играта. Айде към бронз 2, let's go! Напълно заслужено. Към мега ниския ранг. Опаля, нищо, ще качиме. И 1500 точки. Изкачваме се до 21 ниво на Brawl Pass-а. Взимаме си джемовете. Да наваксаме. Случайно ако има някой друг готин евент като този на Спонж Боб. Направете една колаборация с Наруто, бе. Ха. Гадове такива. Еми, GG. Явно това беше за днес. Надявам се епизода, хора, да ви е харесал. Ако е така и разбира се искате да се запишете в раздаването, харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала ми. Аз с вас ще се видим тази вечер, където ще гледаме Къщата на инфлуенсърите заедно, а там ще имаме специален гост Емо Каменов, така че ще бъде интересно. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!